Здравейте, аз съм Емо. Сега ще рекламирам един сервер. По-малко не допършам, както гледате. Ето е моята къса. Става по-работа, макар да не се стрили. Не стрили. Ето това не е моят сервер, аз съм няколко минути в сервера. Така да се каже. Видим какво се стрили. Намерих себе. Омага. Толкова е голямо, а толкова малко. Аз така както и това толкова е. Баня ли? Какво казва? Асансьор? Асансьор. Да, асансьор. Ето таван. Я да снимам, защото времето ми снимка с никой. Аз продължавам с тези. Сега... така, сега сме намерим всеки две, няма да излиза. Така... Това беше... не знам колко съм стел ли. Едва ли стел. Това не ще пък тема, какво не можем. Край... къщи... всеки сервер. Дайте да разгледаме, който хотел. Ето хотел. Ти объркваш хотел, какво забавя това? Ще видим какво се пътува там. Много странен хотел. Това си стаята. Стая едно. Я видим колко се стаята. Кой дай? Ясно. Книга, който стаята, който не иска да не чете. Лампички, легло. Книги. Едва ли някой се чете, макар е добре. И пък много безпитълно. Ти пак безпитълно. Горе-долу това е сервера. Стигам. Има доста сигурно, има повече от стигам пак. Как се виждате. Сега проверим магикула там. Ще дам IP за изпитанието. Сервера е хамат. Къде свърши сервера? Гледам това съм. Видяхме, не знам. Но това ще бъде. Това е. Разглеждам това и... няма къде. Това не е се ставало, не знам. И да, си гледате портал. И бай-бай. Чао.